По данни на регионалната здравна инспекция на територията на област Русе са установени 23 новозаразени с COVID-19 през вчерашния ден. Най-много са новите случаи в община Русе 19, двама има в Иваново както и по един в общините Две могили и Сливополе. Без новозаболели за последните 24 часа са населените места от общините Бяла, Ветово, Ценово и Борово. През вчерашния ден са оздравели 62 души. Така от началото на пандемията преболедувалите са вече 6978. Към момента активните случаи са 339. По последни данни, общо 125 души се намират на лечение в болниците от региона, като 29 от тях са в реанимация. Вчера са починали 3 души с положителен ПСР тест за коронавирус. Смъртните случаи в областта до сега станаха 424.